Дали ще участвате в преговорите за правителство на Има такъв народ с В събота, да. И какво смятате да ми кажете? Кои са приоритетите, които вие ще сложите на масата на вас? Ние имаме програма, която ще сложим на масата. Имаме и вече проведени разговори с тях до 1 март. Така че ще бъде припомнен и той. Защото съм абсолютно съгласен с колегата Балабанов, че е време за държавници, но то беше време и преди две седмици. Си рече, то времето си е едно и също. И считам, че тези преговори са полезни, защото биха ни научили за повече мъдрост за след избор. Тоест не виждате вариант за кабинет с трети мандат, смятате, че отиваме на избори? Каквото казах, мисля, че ме си мера приказка. Вие лично ли ще участвате или преговорни екип? Да. Ако участва Слави, ще участвам и аз, ако не има преговорен екип. Оставате на позиция, че няма да бъде заговор или идеята за заговор за сваляне на Рая Назарян, която се завъртя тук в пространството? И то в пространството какво ли не се върти? Имаш ли такъв заговор? Това политическа интрига, мога... която вкараха ГЕРБ ли? В смисъл? Това интрига на председателя на ДПС Делян Певски ли или реален заговор срещу председателя на парламента и нужно ли е той да защитава жените от ГЕРБ и председателя на парламента, а не вие? Той да осуетява заговор срещу нея? Аз не мога да забраня депутатите си изказват. ГЕРБ няма нужда от защита от никого. А ние не сме партия, която на всяко изказване или на всяко писание в медии тича, за да обяснява каквото и да било. Аз мисля, че поне този принцип, че първата политическа сила трябва да има председател на Народното събрание, трябва да се спазва. Дори не ми минава през акъла, че може да направят подобно нещо. Защото това би значило ново мнозинство, точно пред изборите, един много разсърден ГЕРБ, и просто не ги съветвам да го направят. Ако го направят, ние нямаме никакъв проблем с това. Веднъж преглътнахме нашите арести, веднъж преглътнахме Росен Желязков, но специално за Рая, мисля, че партията няма да го преглътне и ще ликвидират всякакви възможности за каквито и да е разговори за бъдеще. Така че по-скоро би го... Кажете, бе, господине, бе, не мога ли да си изкажа едно изречение? Дай да свърша с вас и извинявайте, да се върна пак. Аз само ми подвиквам за зад. Не питам ви за достойния ГЕРБ, си хрен при вас. Какво визирате по тия осън ГЕРБ? Конкретика, ако може. Ще го видите. Ще го видите. Трябва ли да се правят мнозинство, за което казвате? Какво е това ново мнозинство? Ако се намери ново мнозинство, което да свали председателя на парламента, това ще е мнозинството за управление. Което? Кои партии? Ами ако се случи сега, аз откъде да знам? Аз се надявам и мисля, че разума във всички политически партии ще надделее. Това казвам. Простичко. Да. Редно ли обаче държавната политика се превръща в реваншизъм и сега да се правят опити за мнозинство на база на реваншизма към един или друг човек? Знаете ли, дори ако щете и съдебната реформа за цикли, поне 15 години, да не говоря, че още по времето на Иван Костов и Никола Филчев, битките сигурно 20-30 години, защото винаги тя се започва с антиняково. Да се смени някой с друг някой. И това убива абсолютно всички принципи. В момента видях, събрахме се, направихме конституционна реформа, съдебна реформа и когато пира вече до личностите, започват всичките да си предлагат своите хора, което нищо не променя. Аз поне разбирам съдебната реформа, така да се остават системите в съда, прокуратурата, следствието, че те да се саморегулират, сами да си избират ръководствата и да си носят отговорност, както всяка една друга институция в България. Служебно ли редовно правителство трябва да излъчи еврокомисаря ни? Ами, ние последните 4 години се движим само в служебни правителства, така че ако чакаме редовно, сигурно няма да имаме еврокомисар. Как ще правитирате това, което се случи? Правилно ли беше решението на Конституционния съд да отмени съдебната реформа, за която гласуваха ГЕРБ, ДПС и ДПС? В правовите държави има един принцип. Съдебните решения не се обсъждат, а се приемат. Сега, тъй като
Миналата година всеобщо празнуване имаше в парламента на рождения ден на Пеевски, който беше в моя кабинет. Бях за кратко да играя футбол, но след това Христо, Атанас, Киро, Асен докъсно са останали да си почерпят за здраве. И затова може би, когато имаше, госпожо, две решения на съд, които и двете бяха срещу ГЕРБ. Едното, че падна съдебната реформа на ГЕРБ в Конституционния съд, и второто за кмета Терзие. Ние не ги коментираме. Сега бяхме свидетели на една междусемейна свада между коалиционните партньори ППДБ и БСП, които бяха в коалиция дълго време, помните. Сега се бият за комунистическия режим на трибуната. Абсолютно съм солидарен с генерал Атанасов. Незабавно министъра на културата и служебния премиер Главчев трябва да отменят това решение, което са взели за орден Стара планина на Георги Йорданов. Независимо от голем инициативен комитет. И в същото време генерал Атанасов също искам да се разграничи от внуците, които управляват града на държавна сила. Защото ако не го направи, изглежда, че е много така двоен аршин. И рече, абсолютно го подкрепям, но по същия начин считам, че внуците на мракобесната държавна сигурност, на висшите ешалони на държавна сигурност, които превърнаха в София... Васил Терзиев имам предвид. И със същите си решения, този след като се явиха тези решения в съда, които ние приемаме, повтарям, той че с поредните си трикове махна главния архитект на София. И сложи една госпожа, която не познавам, нищо лошо не мога да кажа за нея, но пак с трикове, с същите трикове на промяната. Да е главен архитект, ама да не е баш главен архитект. Защото тя е конкурс на тази длъжност. Сиреч, това, което говорят колегите в парламента, конкурс, прозрачно, всичко, техните държавна сигурност внуци погазват всеки ден. И аз се надявам, генерал Атанасов, рязко да се разграничи от кмет, който превърна в София, няма една маркировка. Няма пешеходни пътеки, маркирани. Нищо. Една обществена поръчка няма. Града стои така, както го оставихме ние. Надявам се да се разграничи. А иначе министъра веднага си оттегли предложението. Това мога само да кажа. Благодаря. Аз благодаря. Искам да...